Изморен вървя по улиците стари на града и взирам се да видя хора от някога познати. Но бързо отминават загрижените им лица. Няма ги тез, с които съм делил неволите и радостта. Изведнъж достигам уличката на махлата, където съм тичал чак до късен мрак. Поглеждам към балкона на стената, но не виждам майчиния образ благ. Бавно вървя по тротуара, на мене тъй познат. Ето я и обущарничката на стария Игнат. Наниквам, но друг припел глава е тука. Отдавна изморения Игнат е захвърлил чука. Здравейте, казвам се Илия Бежански и по професия съм строителен инженер. От 40 години и малко повече живея в Съединените американски щати. Напоследък все повече и повече прекарвам време в България и изпитвам удоволствие да бъда тук. Роден съм в София, улица Бузлуджи беше, която си спомням като дете. След като изслужих моята служба и получих моето образование в Инженерно-строителния институт, аз и двама мои приятели решихме да се отправим към широкия свят. И след един малък престой в Виена, ние отпътувахме за Щатите, Съединените американски щати, в град Уилмингтон. Бяхме спонсорирани от Световна организация за спонсориране на емигранти. Ало! Има ли някакъв къщи така? Не се обаждаш! Най-заетият човек, никога нямаш време. Такова нещо. Заповядай. Искам да ви представя моя приятел Гецата, с който сме приятели от повече от 40 години. Има много скъпи спомени с него, още от моите години, когато бехме студенти и по-късно сме поддържали връзка, понеже моето отсъствие беше доста дълго от България, но сме поддържали постоянно връзка. И от 2000-та година насам мога да кажа, че това беше като мой дом. Ние сме съученици отдавна. Времето е много... Се връщаме назад в средата на миналия век, ако може да се каже така. Но истинското ни приятелство започна, когато вече станахме по-голями. Всеки си взе своя път си пое или поеди далекия път на емигранта. Получих едно писмо от тебе, в което ти казваш: бе, добре бе. Що не ми казахте? Вие сте тръгнали по света, ама защо? Защо, вика, забравихте ли, че имате приятели тук? Едно от качествата, които ние с нашите приятели сме си поддържали, да си обичаме. Особено аз цена обичта им към България, към българското. Той и сега, като ходи, се възхищава. Даже ходи на такива места, което при нас не съм ходил. Това до голяма степен, че виждам сега България, много се дължи на моята съпруга Румяна. Тя е изключително влюбена в България и тя прекара целия си живот тук, с изключение на тия няколко години, които сме женени. Ние сме женени отскоро. И тя има толкова силно желание да види всичките исторически разкопки тук. Ходихме на Перперикон с Родопите. Аз 96-та година, мисля, че беше, ми дадаха виза и ходих на гости при него, специално на него на гости, в Лас Вегас. По същото време той строеше там голямото казино Ню Йорк, имаше много Монте-Карло. И Монте-Карло и беше много ангажиран. За мен това бяха големи строежи, голямо нещо впечатляващо, нали, което не е така да припадаш от това, но строителството, самият проект, който той осъществяваше,
Аз се възхищавах от него, че той го прави, той го проектира, той го конструира, той го работи. Хубаво е това, че такива предавания се правят, такива автобиографични данни за хора, защото това са ценни хора за България. Никой не ги използва. Така, той има потенциал. Един от големите строители на Лас Вегас, тук в България, не го кани някой да участва, дали през студенти, да дори в някоя организация да се използва опита. Това е един български потенциал страхотен. В първите години работех в Сан-Франциско в компания, която беше транспортна компания, и работех в техния мостов отдел по мостови конструкции. Тая работа евентуално ми се видя доста ограничена и скучна, тъй като не виждах голяма перспектива, пък винаги съм имал влечение към голямите здания. Може би тая идея за големи издания се породи в мене още като бях в София и като студент гледахме с един приятел един филм в кинокултура и се казваше "Града на чудесата" за Ню Йорк. И бех страхотно впечатлен от динамиката на града. И така аз си мислех, че някой ден може би аз ще имам тази възможност да създавам подобни конструкции. Заминах за Лас Вегас. Първоначално отидох там на ваканция и така случайно преглеждах вестника и видях, че търсят конструктори и инженери за построяването на един от най-значителните проекти по това време, един от най-високите хотели за това време, говоря, 1972 година. Казваше се MGM Grand. Последствие се кръсти Балис. Сега има нов MGM Grand хотел, който е съвсем различен от този. И подадох заявление за работа, бех прият. Заедно с работата, която развивах в началните години, аз обичах да посещавам известни казина, места, където се събираха голями гемблери, имаше добри шоута, чувстваше се ритъма и пулса на града на светлините, както го нарекох аз. В този период на живота си аз играех различни видове хазарт. Една от най-любимите ми беше The Dice или The Cap Table, където си играе с зарове. Покера не е бил моя игра, нито рулетката. Използвайки математически изчисления, мислех, че мога да ги надиграя. И първоначално ми се отдаде, правих доста големи печалби, излизал съм някой път с суми от рода на 60, 70, 100 хиляди долара на вечер печалба. И това ми създаде илюзията, че аз мога да ги преборя, да стана богат много бърже. И такива продължаващи игри нощно време и през дена ме откъсваше от клиентела и от проекти. Но аз разчитах, че може би ще ги победа и не е толкова важно това. Минаха така години, в които претърпях доста голямо поражение. За 2 месеца загубих към 4 милиона. В ония години това беше доста голяма пара. И разбрах, че ако продължавам по същия начин, няма да мога не само да развия това, за което съм мечтал, но ще се съсипа и живота. В един момент се случи така, че в едно градче, което се нарича Лейк Тахо, е пак в Невада, комарджийско градче, един от клубовете, Harris Club, който е хотел и казино, доста известен, получи заплаха от едни изнудвачи да плати $2 милиона или рискуват да избухне бомба на втория етаж на казиното, ако не им бъде заплатена сумата. За казиното това не беше добре, за мен е много добре, защото ми даде шанс, както ще ви обясня. И естествено казиното не им плати парите, като се надяваше, че няма да избухне бомбата. А бомбата беше вкарана на втория етаж в компютър
и с детонация от разстояние в уречения час, след като парите не беха дадени, избухна. И изби 5 етажа. И взехаме с един малък самолет от Лас Вегас, частен, и беше пълно разрушение и не знаех откъде да почна. Вкараха ме вътре, от етажите висеха чорапи, легла, мебели. Накарах ги да ме заведат на най-горния етаж по странични стълби. За 2 месеца успяхме да възстановим зданието. И там направих връзка с доста известни лица в индустрията на комара. Аз, когато отидох там, се говореше, че този град не се знае до кога ще се развива така, защото кой е допускал, че хазарта ще стане номер 1 бизнес в света? Никой не е допускал. Всеки викаше, този град ще западне. Но не западна. Града се развива и до ден днешен. И не само това, се прехвърли и в други територии, в други страни. Същите собственици от Лас Вегас строят в други територии на света. Веднага ми възложиха една идея за казино, което се казва Монте Карло хотел и казино. И идеята беше да има 3000 стаи и да има голямо казино и да има доста атракции. И да бъде с вид на хотел, който е от началото на миналия век. Един ден получих телефонен разговор от строителен представител, менажер на известните резортс Примадона, които притежаваха в този момент 3 хотела и казина. И като ми каза идеята за този хотел, че собственик иска да построи хотел, който да представлява The Skyline of New York. И вика, възможно ли е да се осъществи това? И аз в един момент, може би съм прекарал така доста часове от нощта да мисля как да го направя и гледах една картичка на Ню Йорк, където виждах как се вижда града. И изведнъж ми хрумна една идея, която смятам, че разреши цялото нещо да бъде в моя полза. Без конкурс да взема този хотел, като го покаже как ще стане. Фактически аз седнах и този план, който беше представен като правоъгълник, го разделих на секции, така че да има раздвижване. В конкуренцията разби моя офис на 4 юли. Няколко дена преди трябва да предам чертежите. Разглобени компютрите и са извадени чертежите от самите компютри. Но благодарение на това, че аз имах бекап, имахме записи на лента на чертежите, но иначе бяхме свършили. Толкова труд за нищо. И двата ми етажи бяха буквално разбити с чук. Стъклени врати, удар на първия етаж. Поне 4 юли е празник в Америка и няма никой в офиса. А как знам, че конкуренцията откраднаха само от чертежите фактически. И не за да ги използват, а за да не мога да ги сдам. Тук гледаме Ню Йорк по време на строеж, виждат се крановете. Това е част от вътрешен декор в самия Ню Йорк, Централ Парк. Ето, тук е един от декорите, които показват типична нюйоркска улица. От старите улици с fire escapes, стълбите отвънка на стената за бягане в случай на пожар. И съм чувал много нюйоркчани да казват, ние имаме чувството, че виждаме Ню Йорк. Empire State Building, 55 Water Street, Lever House, New Yorker, Seagrams, Century, CBS, AT&T, the Municipal Building with the Tower, Chrysler Building. Разбира се, тия двете са най-известните. Те предават характера. Станах американски гражданин 73-та и дойдох в България 76-та, почти 10 години след като напуснах България. Откровено казано, не съм имал някакви затруднения. Нормално влезахме и нормално си излезахме от страната. И следващото ми идване беше
доста по-късно, 85-та година. И след това още 15 години не се бях идвал до 2000-та година. 2001 година празнувах 60 годишнината си в Момчиловци в Родопите. Беше едно незабравимо празнуване с всичките ми приятели, с звуците на гайди, на родопска музика. Едно такова нещо, което за толкова години не го бях изживявал в Америка, както тук. Носталгията в началото, особено в първите години, аз изживях много тежко липсата на близки, липсата на истински приятели и най-дребните неща, начина на живот, да излезеш да се разходиш примерно по Раковски или да седнеш с приятели, да пиеш по едно кафе и да се засмеете от сърце и да си разкажете някоя друга приказка. Винаги съм се чувствал българин и най-добрите приятели сме били българи в Америка. Обаче все пак съм изпитал това чувство, че един вид да се притопиш в този новия народ, да бъдеш част от него. И в един стих само ще кажа: ах, как исках да забравя аз къде съм се родил, но потекло традиция и род изневерил. Щом кажеше някой за българи: о, пази ти Боже, с тях да правиш нещо никога не може. Това е част от моята поема за българските емигранти, за която писах как те искат да станат американци, обаче в един момент реализират, че не са и че само са загубили хубави моменти в живота. Преди няколко години, след като идвах тук доста често и реших, че ако искам да прекарвам по-дълго време в България, ще бъде най-разумно, ако намеря жена, която да се харесаме, да се обикнем и да се уважаваме, да е българка. И по този начин ще може да живеем и в Америка, и тук, и да пътуваме и на двете места. И фактически това се реализира. Като сме тук, обикаляме България и по този начин виждам места, които никога не съм ги виждал тук. В Америка обикаляме главно Дивия Запад, щати като Аризона, Ню Мексико, Калифорния, Колорадо. В този период на живота си аз все повече и повече намирам нужда да идвам в България, за да запълна някои неща от живота си, които са ми липсвали, докато съм бил в чужбина. Имам син, който вече е на 37 години, Джастин се казва, и е завършил хотел менеджмент в Лас Вегас и работи като менеджер на хотел. Той е женен, има дете на 2 години. Дъщеря Диана, която живее в Ню Йорк Сити, тя е завършила модна фотография в Санта Барбара и работи в Ню Йорк. Имам също така и син, който съм осиновил още като малък. Той също работи като супервайзър в един от по-големите хотели и се казва Марк. Когато моите деца се родиха, аз смятах, че никога няма да може да се връщаме в България. И никога не ги научих български език. И въпреки че и майката и бащата сме българи. И те и до ден днешен ми казват: защо ти не ни научи български? До ден днешен още това нещо ги притеснява и аз се чувствам виновен, че не съм го направил. Тук съм ви запознала с нашия проект, който се строи в столицата на Казахстан, Астана. Това е един голям бизнес център с
5-звезден хотел и общи части, зали, ресторанти, спа центрове. Асансьорите и стълбите са основните ядра, които носят двете кули. И нашите конструктори видяха доста голямо затруднение в направата на тази мостова връзка между двете кули, тъй като в земетръсен аспект това създава определени. Създава, благодарение на различното движение на двете здания, може да причини проблем тази връзка. Да. Това е проблем, действително. Виждайки този уникален обект Нью-Йорк, вие сте ни разказали там за специфичните проблеми по отношение на земетръса, по отношение на евакуационните подходи. Нещо, което е един много ценен опит, особено тук при нас, където нямаме достатъчно опит в строителство на високи сгради. Не, слагайте връзката. Окей, добре. Построите две отдолни здания. Това е едно хубаво решение. Страхотно решение, защото ви притеснява тази връзка. Това е архитект Аврамов, който искам да ви представя тук. С него се познаваме от няколко последователни идвания мои в България. Както на професионално ниво можем да комуникираме и да разменяме мисли, така също сме и семейни приятели. За мен познанството с господин Бежански за един голям шанс. Не само професионален шанс, но и чисто в житейски аспект, тъй като той е един изключителен човек, не само като професионалист, но в своят ежедневен живот да демонстрира се показва също като много голям артист. Той е изключително приятен събеседник, с чувство за хумор и с непрестанно бликащи идеи. Колега Бежански, аз искам да ви задам един такъв въпрос. Да. По отношение на това, кое ви вълнува повече и така, кое емоционално ви въздейства. Хубавата архитектура или хубавите жени? Как ще? Ако трябва да говорим по този въпрос, мене ми харесва хубавата архитектура на хубавата жена. Да. Моя колега архитект Никодимов и кандидат архитект Филип Аврамов. Архитект Аврамов Джуниор, да се присъединят. Добър вечер. Заповядай. Здравейте, мистер Филип. Между другото, според нашия православен календар, днес е Свети апостол Филип, така че ние имаме празник в нашия офис. Илия, какви са твоите впечатления от нивото тук на новото строителство, нивото на архитектурното проектиране? В България намираш ли някакво развитие от по-ранните периоди, когато си бил? Виждам доста блестящи идеи, които са въплатени в строителството тук на архитекти. Както и по морето, когато пътувах, видях доста. И в София виждам забележителни здания. Единственото нещо, което ме притеснява, е свръх натоварването на дадени райони с сгради без оглед на екология. И особено като на морето ме потресе, в специално Свети Влас беше много застроено. И е застроено така, че се закрива морската ивица. Защото може да отиде някой от тези туристи, които биха желали да дойдат в България, той ще отиде на някой турски курорт, където е по-приятно, да кажем, по-добре. Аз имам даже познати българи, съседи, които пътуват в Турция на курорт, вместо да отидат на морето тук. И това е, което ме притеснява. България се е променила доста в отношение, че е създала един така привиден вид европейски. Защо привиден? Защото действително София има построени здания с така модерна архитектура. И по цялата страна, и по Черноморието има, и на други места.
Също така има заведения приятни, където можеш да влезеш. Виждам и доста неща, които са силно дразнещи и всички хора ги виждат тия работи. По отношение на това, че България не може действително да има сериозни политици, които да са загрижени за бъдещето и за доброто на България. На мене специално ми струва, че повечето политици търсят политически позиции за да използват парите, които влизат от европейските фондове тук и да натрупват богатство по този начин. Като е последна грижа за тях какво се случва с множеството от хората и с това, което е много дразнещо. Също така е дразнещо поведението на забогатялите бизнесмени, които не спазват никакви правила на движението, създават рискови ситуации всеки ден, и затова има толкова много жертви по това. И грешната представа на българина, че той като се качва в колата е на някакво състезание и кара с такава, не само че кара бързо, но и без оглед на правилника. Тук е изложбената зала, където са проектите на Визар 2007. Това изглежда интересно. Събиране на дъждовна вода от покрива, за да се използва. Да. Това е нова идея. Нова идея. Симпатично е, защото е с национален дух цялата тая композиция. Да. Драгалевци. По принцип, какво ти е впечатлението за нивото, което виждаш тук? Повечето от архитектите са се опитали да разнообразят стандартните жилищни комплекси и частни резиденции. Има така идея и то е много приятно. Аз считам, че много от идеите и проектите, които са показани, така са на световно ниво. Искам да изразя една благодарност към архитект Аврамов, понеже това беше една голяма възможност за мене да се популяризирам проектите, които съм правил в Съединените щати. Представихме моите проекти и те бяха приети с желание. И въпреки, че бяхме закъснали за срок, но все пак сме доволни, че имахме тази възможност да направим това изложение тук. Общо взето се радвам, че има много млади хора. Хубави са нещата. И сам знаеш, че българските архитекти, когато им се даде възможност, са над световно ниво. Ти си го самия си го доказал. Това е верно, че са над световно ниво. В заключение искам да кажа, че се чувствам страхотно привилегирован, че имам възможността да посещавам България толкова често и да се радвам на тия хубости, които съществуват в тази прекрасна страна. И моите деца също така да могат да видят откъде идват техните корени в най-скоро време.